Еврокомисарят Мария Габриел и бившият министър на българското председателство на Съвета на Европейския съюз Лиляна Павлова са сред номинираните от общинските организации на ГЕРБ в Старозагорския регион. Още в края на месец февруари всички събрания в 11-те общини от областта бяха проведени и бяха направени съответните номинации. Ние сме ги обобщили на областно ниво и вече сме ги изпратили към изпълнителна комисия, която предстои да обобщи съответно номинациите от цялата страна и до средата на месец април буквално да бъде обявена листа за европейски депутати. Кои имена получиха най-голяма подкрепа? Имената, които получиха подкрепа, са познатите имена в ГЕРБ и тези, които са утвърдени в Европа, бих казал. На първо място, разбира се, еврокомисаря Мария Габриел. Доста номинации в почти всички общини получи Андрей Новаков. От дамите Лиляна Павлова, Ева Майдел. Някои от местните лица, които бяха номинирани, това е Николай Диков, който е общински съветник в момента и организационен секретар на структурата. От град Казан от Лили Цонкова, която беше заместник мет, Йоана Филиова, която беше пък кандидат за депутат, Ангел Филипов, който също беше в листата за европейски депутати в предходната кампания, и да не изтърва някои имена, но общо взето това са основните номинации. Пламен Йорданов изрази очакването си предстоящата кампания да бъде изключително ожесточена. На въпрос как ще коментира поведението и на политическа партия Воля, Йорданов коментира. Обичайна ситуация. Обичайна в предвид на това, че преди всеки избори започва легитимирането на всеки един политически субект. За мен това се случва и в момента при Обединени патриоти, и при Воля от днес, и при БСП, и при ДПС. Тоест всеки търси по някакъв начин да привлече внимание, избиратели, да се легитимира, особено за малките партии говоря, защото истината е, че в последните месеци точно тези малки партии като Воля някакси стояха пасивни на страна, не се забелязваха. Сега си дават сметка, че идват европейски избори и те по някакъв начин трябва да покажат своето лице. Така че за мен това е една обичайна политическа обстановка. Още повече, че свикнахме в последната една година в лес-излез от всеки един политически субект. Нищо ново под слънцето. Парламента за мен доказа, че когато трябва, може да работи, да взима решения. И най-важното, което е, че доказа за мен този парламент, че може да работи според очакванията за съвременната политика. Защото за мен очакванията към съвременната политика е тя да бъде гъвкава, да бъде комбинативна и да се взимат решения, които дори в последствие да се променят, да бъдат в интерес на гражданите и да бъдат съобразени с изискванията на гражданите. Няма противоборство в ГЕРБ и Борисов е безспорният ни лидер, категоричен е областният координатор.